Опа! Здравейте! Днес ще сме на Нюк явно и ще гледаме как се спектлагва на Лайно и... това ще бъде болезен... Не... Уо! What? Що още не реагира? Окей, уби двама, ама по много сакат начин. Чува се за какво ли са го репортнали? Може би просто е льохманите от неговият отбор са го репортнали. Гледа го! Виж го е! Уп! Той дори не стреля! Чува се дали си правите шак или просто е силвър едно. Леле! Ще играеш с АВП, човек? Защо? Защо ми причиняваш тази болка? Е, това ма игра на силвари, това ма игра на някакви много мръсни силвари обаче. Тия най-мръсните силвари, ето въобще не са играли CS до сега. Да са играли най-много Call of Duty, бъде. Уоу. Е, това беше много експлозив в предишния рунд. Надявам се просто да му е лагвало или нещо такова и да видим всъщност някаква интересна игра, от която всички да научим нещо. Позицията на мерника му е прекалено наблизко за играч от неговия скил. О, добре, точно на време стрелно. Окей. Дори като за човек с такива... не, лохак, лохак. Това беше абсолютен лохак. Вече знаеме, че играе с лохак и просто някакъв абсолютен некадърник. Просто личи си. Просто си личи, че той е най-големият некадърник, който някога съм овърлачвал, заклеям се. Мисъл, погледнете го, Влад. Погледнете го, бе. Вижте го, бе. Смисъл 10-3, ама... Първи рунд беше най-експлозив рунда, който съм виждал и като цяло, смисъл... Да. Ем, сега ще избия. Аз чува даже как тия се качиха горе. Такъв ранг. Що не ги стрелна, бе, тъшак? Да, сигурно няма време през стената даже да реагира. Гледай го, брат. Майко! Добре, знаеш къде са, брат? Що седиш тук и ги чакаш? От стълбата няма да ги убиеш. Да, ето го, знай ги. Той дори не отвори вратата още! Добре, що не убих втория, тъпле. Аз бих го убил и него, ако играх сега. Ето най-тъпия хакер ever. В смисъл, ай кам, ако играх срещу тоя, на Нюк, аз съм сигурен, че щяхме го биеме това. В смисъл, няма да чеем кой е, щяхме го размажеме направо. Опа, малко пиш пауза. Окей. Сега. О, не, просто... Аз не го купувам това. Не можеш с такива тъпи реакции, брат, и такъв начин на игра да... В тази малка дупка да убиеш трима човека е така. Това дори Кени Ес не мога да направи е така и избие трима човека от тази дупка. Просто... Просто не си реален, брат. Не, никой няма да се върже просто. Поне да беше някой да играеше по-убедително, да, можеше да му се размине бана, можеше да го прикрива, обаче това просто е някакъв абсолютен идиот. Той е... Не знам за какво го гледаме въобще. И въобще, що играе? В смисъл, на колко е сигурен на 10? В смисъл, личи си по начина му на игра, че е някакъв абсолютен нещастник. Или някой тъп херцоман, бате, дето... Няма ни гледа го, брат. Не можеш просто така да го убиеш. Не можеш просто, разбираш. Дори не го уби то, а знаеш, че кога ще се покаже. Уби го през стената, тъпли си. Бате, ако го убия, бате, аз се цепа смея, бате. Ай, пикни го, терористче. Много рано стрелна, бе, идиот. Вижте го, бе! Той сериозно през стената тръгна да го стреля. Аз на тъшак го казах, ма той верно. Да. Просто пичага... Честит бан, само това мога да ти кажа. Който да си умри в кофите, върни се си играеш Call of Duty. Цъкай лига, тя е за прости хора като тебе. Само трябва да научиш там един герой 5 магии и си готов, братле.
просто не се занимава играеш такива сложни игри, в които всъщност се изисква някаква мисловна дейност, някакви умения, някакви рефлекси. Просто си цъкай магики, играй си Call of Duty с ръшкане, ще не играй CS, ако обичаш, моля ти се. Гляй ги тя. Тяха ще ги застреляш, бе, шпер. Не знам какъв е смисъл просто. Какъв е смисъл да си купиш игра, която ще играеш с хак, ще проваляш играта на другите и после те баннат. Защото някак не те баннат просто. Мисъл, не мога да правиш бъни хоп, идиот. Не мога да хопнеш, не го прави това. Няма смисъл. Всеки рунд го правиш, си абсолютен льохман и нищо не мога да правиш. Та пак. Айде ми колко човек ще избиеш през смолка се. Много ми интересно. Той не може да си мръдне мерника, защото не му е рефлекса, той чака някой да му дойде на мерника и да стрелне на него, това му е... Ебе. И що не го оцелива, та пак. Лагва ли ти, какво? Ебе са, точно в този ъгъл никой никога не се крие. Ама никой никога не се крие в този ъгъл. И той дори не го видя през стената, че он не се крие там, бе. Той е най-големия идиот. И на първо място, в целия сервер, бе. Бе, пак ще го направи това. Пак ти направи тази циганика. Трябва да направя едица всичките тия пъти да прави циганиката, човек. Това е най-голямата циганика ever. Само сега пе играе. Аз нали ви казах в предните епизоди, че като някой играе с снайпер малко по-трудно се разбира, ама той играе толкова очевадно просто. Просто го стрелни през кашона, брат. Вече всички знаем, че си хак, някакво се криеш. И не го оцели даже. Аха, сега той тук го видя, че му е наблизо. Ебахте ти шака, бъде. И той го пусна. И дори не мога да го оцелиш, вижте го, бъде. Кай ми такъв човек, дето не мога оцели, нали такъв елементарен шот. Дали мога ги прави тия рефлекси според вас, честно? Никакъв шанс просто. Гледай го, просто никакъв шанс. Той просто застана на място, чака някой да му дойде на мерника и затова ги убива всички. Той няма никакво усещане на мишката, той няма... нищо няма. Гей го. Той дори не знае къде се намира, дори не знае на какъв ъгъл снайпер му вече ще стане видим. Той иска от 2 метра да убие някой с скоп. В смисъл. Това е много нелеп. Аз съм сигурен, че терористи са взели тази игра. Освен ако той нали не ги е размазал като терорист, нали. В смисъл, имам преди, че противника отбор е взел тази игра. Защото вече са фанали 5 рунда на нюк, което е... повече от достатъчно. И просто не знам. Мисля, съмнявам се даже дори да са били. Защото като гледам какъв е идиот. Просто е абсолютен идиот. И също отгоре му лагва в смолка. И дори, гледай го, той... е браво, бе. О, няма какво просто да говорим, имаш... лохак. Не знам, други неща нямаш, да. Ама и за грифинг, бата, защото си най-големия лешпер, някакъв малък болък шиван. Нищо не мога да правиш, бле. Не мога играеш. Просто и телепорта ми за това, защото си абсолютно не искам да имам като вица, бе, братле. Не искам шумката ми пише, бе, братле. Това е. Банахме тъпото хакерче. Аре, чао.